компаниите правят една огромна грешка. Агенциите им планират постинг плана. И именно това прави постовете слабо ефективни. На първо число от месеца планираш постове за целия месец напред. Първият ти планиран пост е на трето число, обаче примерно избухва война, или някой политик се е издънил, или някаква трагедия се е случила, или има пандемия, не знам. Обаче навсякъде всички твои клиенти говорят за това. Никой не му пука за твоя пост. Колко е супер готин, супер красив, колко са ти яки думичките и колко пари си налял, все тая. Тотален провал е. Тотален провал. И няма значение кога ще го пуснеш. Дали в 12 часа, когато те били в обедна почивка и са очаквало да ги гледат постовете, или след 7 часа, когато са приберяли от работа и сега дали си гледали Фейсбука глупости. Тях все така фокуса им е върху друга тема, а не твоята. Не продаваме само постове, тъй като на фирмите не им вършат работа само тъпите постове. Има един човек, който го обучаваме там как да ги публикува точно, как да следи трендовете, какви настройки да прави, какви са всички новости. Човек вътре в тази фирма. Той планира постовете според ситуацията, не ние. После правим супер професионалното съдържание за тези постове. Даваме го на този човек да го пусне в най-правилния според него момент. И след като това се случва, ние продължаваме да следваме една широка комуникационна, маркетингова, рекламна стратегия, която като експерти ние сме длъжни да дадем на тая фирма преди това. Затова не продаваме постове за 5 евра. Защото никоя фирма няма нужда само от постове. Освен това, постът отдавна не е просто една красива картинка и 2 реда текст.